ملګری تاسو د خو مزه نه پاتاسو د پښتو ژغورنه غورځم ډېر محترم ډېر قدرمن ډاکټر سیدالم صاحب ته بلنه ورکړو چې راشي خدای تاسو موږ سره خپل ورینو وکړو ډاکټر سیدالم مسعود
че цук я и че не е лекал. Нещо не си на тепто. Че не ту се дае рада ми, да то проре на рада ми си. Бъл, бъл, ахране. Бъл дае, че по Пакистан ще ну, а им мешка. Трета а им мешка. Остава, а им ще работи до душа. Подальше не паштин, от Эрбароч, качира по Пакистан, же как барабаре, по понятно ли, а им не и не каламазил для языка вот он. Я потом мальчик на панелле, весь зарок пошел. Это он номер. Дядя Пашалхан под очерванный хапмало, че постана, капан суфига гинапорти, Пухтана, кабай са фигърки на поди, беле нега хласунища във бърка, бъда хисли да не нежи по демански. Я могу да мазаврат, я пухтун хвар.